Господин Обреков, поздравление, много успешно откриване на сезона в Банско, което започна с осъщаването на новия лифт. Разкажете ни малко повече. Ами да, за два дена успяхме да направим толкова сняг, тъй като преди това нямахме необходимите температури. Както е, откриването вече мина, много хора дойдоха, както виждате, радват се наградите, карат ски някои там, където има възможност. Новия лифт го открихме, осветиха го. Ние имаме договор за менажиране на този лифт, той не е наша собственост, така че и се надявам в скоро време да отворим още писти, така че да преминем към истинския зимен сезон. И за предимствата на новия лифт? Ами новия лифт първо е изключително бърз. Стария лифт скачаше до връх Тодорка за около 23 минути, този качва за 6 минути, след това е 6 седалков, 2200 човека на час, с меки седалки, изключително безшумен, много модерен и сигурен. Това, което е най-важно за един лифт е, нали, да е екологичен, така че този лифт е най-модерното за тази година, което е направено. Чухме нещо много интересно на пресконференцията за проекта на Виктор Жеков, изграждането на тази писта или този проект. Как ще коментирате? Ами, след като само би казал, че ние имаме идеални възможности да, за този вид спорт, за съжаление нямаме подходяща писта и нашите току-що Радослав Янков стана първи на сноуборда. Те плащат сумата и пари, за да ходят да карат в чужбина, при положение, че може да се кара и в България. Ние сме готови веднага да инвестираме, разбира се, да инвестираме в такава писта, като подпишем, разбира се, този тристранен меморандум и след като получим съответно разрешение от държавата. Така че това ще е едно допълнително място за трениране на, както на Сани Жекова, така и на чужди отбори, както идват много биатлонисти да тренират в Банско. Тоест Банско е готов за изграждането на такава писта? Банско е готов да инвестира при необходимите разрешения и подписи. Добре, отново се заговори така за темата с природозащитниците и техните протести. За вас, вие казахте, че може би дискусията е пътя, по който трябва да се тръгне. Разбира се, ние сме няколко пъти сме дискутирали, но посредата на дискусията стават и излизат, тъй като нещата, които дискутираме, не им отърват. Явно имат някакви скрити интереси, които, ако се разберем, ще изчезнат, разбира се, така че всеки трябва да се чете между редовете. Добре, едно пожелание за хората тук, които ще дойдат в Банско и какъв сезон може да очаквате? Ами надявам се да имаме сезон по-добър от миналата година, който беше изключително добър сезон. Чакаме много туристи, много сняг и добър сезон.